Стотици полицаи и жандармеристи охраняваха цяла нощ граничните пунктове с Турция. Там останаха и хората, които са против връщането на изселници от Турция, за да гласуват на изборите у нас. Стигнали се до нови блокади по границата. Димитър Иванов е на капитан Андреево, но първо към Цеца Алексова, която е при пункта Малко Търново. Цеца, има ли напрежение около теб? Здравейте от граничния контролно-пропускателен пункт Малко Търново. Тук напрежение няма. Реално блокадата беше вдигната още в ранния следобед на вчерашния ден. Виждате тук протестиращи, ако можем така да ги наречем, които обаче нямат разрешение за да блокират пътя. Митинга им е забранен и от кмета на община Малко Търново Илиян Янчев. Те са около 50 човека. Толкова дори малко повече са служителите на реда. Специални части, жандармерия и полицейски служители. Голяма част от хората изкараха нощта тук. Сега ще попитам някой от дамите. Здравейте, госпожа, вие тук ли нощувахте? Да, в автобуса. Сменихме се с другия автобус. Напрежение има ли? Не. Какво напрежение? Напрежението създават по-скоро... Вие до кога ще останете тук? До когато трябва. Какво значи това? До края на изборния ден. Както виждате, колеги, тук на КПП Малко Търново ситуацията е спокойна. Мога да кажа, че автомобилите, които влизат от Турция, а също и автобусите, се броят на пръсти. В момента, в който има информация, че ще минава автобус, влизащ в страната ни от Турция, полицаите застават на пътя на хората, които твърдят, че са на пикник. Цеца Алексова пряко от Малко Търново. И сега към капитан Андреево, където минава основният маршрут на автобусите от Турция. Димитър Иванов е там. Имаш ли опити за блокада на пункта, Митко? Бяхме избутани брутално. Добър ден. На капитан Андреево броят на протестиращите се увеличи в сравнение с сутринта. На този етап обаче нови опити за блокади, след като вчера жандармерите изблъскаха блокиралите пътя, не е имало. Виждате обаче, може би в момента, тук се провежда своеобразен митинг и не е ясно докъде ще стигнат намеренията на протестиращите, дали отново ще се опитат да блокират входа на България. Иначе трафикът към този момент е спокоен. 10-15 автобуса са минали от сутринта. Какво ще се случи в днешния ден? Никой не може да предположи, но палатковият лагер остава тук. Протестиращите се заканват, че няма да си тръгнат до края на изборния ден. Чуйте какво споделиха те с нас по-рано днес. Искаме да подкрепим всички българи и да знаят, всеки да си знае къде има мястото. Аз съм тук, защото смятам, че е редно да бъда тук. Редно е да бъда тук, понеже смятам, че е недопустимо турската държава да се меси пряко във вътрешните дела, в изборните дела на Република България. И смятам, че чрез действията си аз възпрепятствам това. Когато дойде такова едно гласуване, трябва да правим тия неща, когато вместо друго с друго да се занимаваме и да стоим и тук. Цял ден сме тук. Тук има кафе, стоим по едно кафе, тук водичка. Няма проблем. Появи информация. И най-накрая да показвам на всички, че... По-рано днес се появи информация, че пред българското консулство в Одри се готвят протести на български изселници там. За сега обаче ситуацията там е спокойна и протести няма. Димитър Иванов от капитан Андреево.